Добре дошли на всички на този празничен ден и щастлив за мен. Много ви благодаря, че си отделихте от ценното време да ме уважите, да сте съпричастни с моята радост. Това ми беше мечта от 2 месеца насам и сега смело мога да ви кажа и да ви пожелая и на вас: сбъдвайте мечтите си, вярвайте в чудесата, просто каквото си решите, помислете си, визуализирайте си го и си го напишете в сегашен вид, че се е случило. Благодарете на Вселената и на висшите сили, както аз направих. 10 дни точно писах в тефтерчето ми, че благодаря за помещението, красивото, което имам и с което се занимавам, това, което ми е хоби и вече го превръщам в моя дейност. И вижте си ли, милите, така ме чуха, че ми го дадоха. Да сбъдвате мечтите си, да сме по-добри, да се обичаме, да се помагаме. Това е човекът, който ми помогна, ела до мене. Тя ми е приятел по TikTok, с нея се запознахме, така направих и лична таро наредба онлайн и се сближихме, хареснахме се и вече сме си близки, ходим си на гости. И тя един ден ме пита: какво ти е, защо си толкова отчаян? Аз си казвам: имам си една мечта, ама не знам как да я сбъдна. Какво искаш? Викам: искам помещения. И тя казва: ще го имаш. На другия ден ми се обажда по телефона и ми казва: помещението ти е намерено, идвай да го видиш. Дали ти хареса? Дойдохме, видяхме го с децата ми, подписахме договора и вече го имаме. И живи и здрави, пожелавам ви на вас всичко най-добро и следвайте мечтите си. Бъдете здрави. И аз ти пожелавам много щастие, Господ да сме по-добри, да се помагаме. Дай Боже, дай Боже. Айде сега. Айде лако отговорим. Айде, идва вече, се променят в момент, да го очаквам. Айде. Айде да гърми! Господ напред и ние след него да помага да видим Марянка. Тя си го пи и го си пя. Финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация и бъдем да живеем до 100 години. Живи и здрави, всички щастливи и дай Боже всичко да е. Ето иконичката. Айде, заповядайте. Заповядайте. Здравейте, милички! Ето, че аз съм живото доказателство за това, че мечтите се сбъдват, че нашите молитви са чути. Вярвайте в това, не се предавайте, не се отчаивайте, борете се за вашите съкровени желания. Аз благодаря от цялото си сърце на Вселената, на всички мили, висши сили, на всички ангели и архангели, че чуха моите молитви. От 2 месеца насам просто идеята, която беше в главата ми и не ми даваше така покой, то беше от сърце
го желаех това нещо. Молех се за него, явно ме чуха миличките и ми го дадоха много бързо и дори така шокиращо за мен сбъдна се това мое желание да имам помещение свое, в което да посрещам хора, които желаят срещи очи в очи с мен на живо и да провеждаме нашите таро наредби. Готова съм на всеки да помогна с каквото мога, с съвети, с моите знания и с моите карти, миличките. Благодаря от сърце на всички, които бяха съпричастни с моят щастлив ден. Отделиха от времето си, посетиха ме и просто разменихме една много красива енергия между нас. Течеше поток от позитивизъм и много радостни мигове. Благодаря на всичките ми приятели, които дойдоха и ме уважиха. Благодаря от сърце на моите колеги, които бяха с мен до мен в трудни моменти. Те си знаят и останаха до края с мен. Благодаря на прекрасните дами от TikTok, които ни посетиха и така усети се взаимна симпатия между нас. Те са едни прекрасни, млади, красиви дами, които пожелавам от сърце да бъдат много щастливи, да сбъдват мечтите си и смело напред в живота да върват и те. Не на последно място, благодаря на моите прекрасни деца, които повярваха в мен, гласуваха ми доверие, отдадоха всичко от себе си, помагаха ми всячески и останаха до мен в този преходен момент за мен. Момент и на щастие, беха смесени емоциите, вълнения. Те останаха до мен. Нека да знаят, че им благодаря от сърце, че ги обичам много и че им пожелавам да сбъднат и те своите мечти, да бъдат щастливи, както на всички вас пожелавам, да сбъднете своите мечти, да се радвате на живота. Той е само един и е много кратък. Преминава като един миг. Живейте щастливо, живейте в светлината, живейте с добри чувства и намерения, с добро сърце. Гонете лошите мисли, гонете всичките тези негативи, тази злоба, да няма повече това лошо отношение между нас, да сме по-добри, да се обичаме, да си помагаме. Благодаря и на тези, които не успяха да дойдат, но мислено бяха с мен. Пишеха ми много мили думи в коментарите, много прекрасни поздравления получих от тях, усетих така положителна енергия от тяхна страна. Бъдете живи и здрави, сбъдвайте мечтите си, вярвайте в доброто и знайте, че то ще победи. Крайно време е вече доброто да победи злото. Тази вечна борба между доброто и злото, която вилнее, която знаем още от деца всички, вече е време да изгоним злото и то да си влезе там в един затвор, да бъде заключено за 500 000 години, така както съм го чела по книгите и го знам и съм сигурна, че така ще бъде. И нека любовта да спаси света. Бъдете здрави, обичани, смело напред, вярвайте в доброто, обичайте си и вие, помагайте си и знайте, че най-доброто предстои, милички.